Здравейте, аз съм Петю от G-Fishing и днес ще направим подготовка за детско риболовно състезание в село Капитан Димитриево, като сме се организирали с Сдружение Старата река, Fishing Club Пазарджик и спонсори като Биовет, Вимпром Пещера и много други. За подготовката на това състезание ще се пуснат и 200 кг отрасъл шаран, който всяко едно от децата ще пусне, за да изпита емоцията от това да държи живот. А сега се наслаждавайте на видеото и се надявам наистина да ви хареса. На първото детско риболовно състезание, организирано с огромно желание и труд от риболовен магазин Притомито и рибарско сдружение за Стара река. Както вече знаете, преди да започне състезанието, правим зарибяване на язовира, някои пуснаха шарани, аз също пуснах един голям шаран, надявам се после да се изгубва. Той може да е златна рибка, да изпълнява желание. Сега в момента върви регистрация. Ако някой от записалите се участники още не се е регистрирал, моля да дойде при колегите и да се регистрира. И като приключим с регистрацията, ще има инструктаж. Като си изтегляте жребия, получавате си закуската круаса на водата и си заемате мястото там, където ще бъде. И си пазите талончето, защото, както казах, с него ще ви бъде раздаден обяд. Ние от Fishing Club Пазарджик осигурихме закуската на всяко дете, като тя се състоеше от круасан, вафличка и водичка. Също така им добавихме подарък клубен метър, блесничка, клубни стикери и клубен ключодържател. Подредете в една редица. С лице към мен, по-близо към мен, някой да ни падне в язовира. По-близо към мен. Давайте всичките деца. Всички деца, заповядайте.
Не само участниците, и другите деца, които са тук. Заповядайте. Кой отиде това? Кой сектор сте вие? 24. Чантичката всичко. Апча. Браво. Едно е тук, да. Оп, тук до 20, от другата страна си. Там първото место, видя ли го? Димитриево и да видя толкова млади приятели, които са запалени по риболова. Искам да благодаря на организаторите, на Томито, на Сдружение Стара река, Фишинг клуб Пазарджик, да не ги изброяваме много, и разбира се на всеки един от вас, защото без вас, без вие да стимулирате вашите деца да обичат рибата, да са сред водата, тук да намират своето спокойствие, това да пожелая успех на всички. Лука, нека по-добрите хванят по-голямата риба и всяка година по това време да се събираме тук край капитан Димитриево. Успех! И давам символичен старт на днешното състезание по риболов. Чу сигнала и сега бърза към вашите бъдници. Успехи! Скъпи състезатели и придружители, обявяваме официално край на състезанието. Главният проверяващ ще даде сигнал. Край. Главният проверяващ даде край на днешното състезание. Аплодисменти за всички вас. Рибата избяга. Сега, много ви моля всички състезатели да останат по местата си. Комисия в състав ще мине да провери, да измери уловената от вас риба, а през това време може да почистите мястото, на което сте уловили.
Резултатите от общо 40 състезатели, 8 са имали слука. От тях 3, разбира се, ще получат нашите специални награди, а за всички участници има отделни награди. Купите, медалите и грамотите за победителите са подсигурени от община Пещера и ви очакват. Има изненада за всички участници, която е осигурена от община Пещера и фирма Биловет. Едно голямо благодаря на риболовен магазин Притомито, на момчетата от Сдружение за Стара река, Фишинг клуб Пазарджик, ловна дружинка село Капитан Димитриево, както и на общината в лицето на господин Йордан Младенов, Костадин Кихайов, Биловет АД и господин Жилясков. Това са спонсорите на днешното събитие. И Георги Юнаков. И така... Община Пещера подсигури купи, медали и грамоти, не само за победителите, както вече ви казах, но и за всеки един участник. Фирма Биловет АД в лицето на господин Ангел Желясков подсигуриха за всяко едно дете по една въдица болонезе. Фирма Гудекс осигуриха наградния фонд за победителите, който е под формата на ваучер в риболовен магазин Притомито. Фирма Лазур осигуриха обяда за състезателите. Фирма Фишинг Трявна също се включиха с награди за участниците. С всички събрани пари от дарителите беше закупен зарибителен материал, който децата пуснаха в началото на състезанието. 200 кг отрасъл шаран. И така, благодаря ви. Наградите ще връчи госпожа Галовина Карамитрева, заместник кмет на община Пещера. На трето място Георги Спасов, който лови 250 грама риба. Заповядай, Георги. Ваучерът от 100 лева може да го ползвате в риболовен магазин Притомито. Успех! Браво! Второ място с 350 грама уловена риба Йоан Ангелов. Браво! Йоан Ангелов, 150 лева под формата на ваучер в риболовен магазин Притомито. Благодаря. И големия победител Риан Бошков. Първо място 410 грама. 200 лева под формата на ваучер в риболовен магазин Притомито. Браво! Който така трябва да снимка. По една въдица болонезе. Осигурено от фирма Биловет. Сега за всички участници получават грамота за участие и медал от днешното състезание за спомен. Ще ви извиквам по азбучен ред. И въдица болонезе и специален подарък от Фишинг Трявна. БГ Фишинг Трявна. Победителите в състезанието получиха парична награда под формата на ваучер в риболовен магазин Притомито със стойност 100, 150 и 200 лева. Всички отзовали се днес. Благодарим отново на момчетата от Сдружение за Стара река, от магазин Притомито, Фишинг клуб Пазарджик, ловна дружинка Капитан Димитриево, община Пещера, Николай Рядков, Випри Брант Интернешнъл, Лазур, Матраси Симеонов, Икака Милейди, Експрес АОД, Венци Личев, Донети, Нота Бене, Вианор, МС Мирче, Вищеро Попов, Георги Ползов, Багрин Ковачев, Венелин Христев, Георги Юнаков, Денис Транс и разбира се, скъпи родители, благодарим на всички вас, че възпитавате любов към природата, към риболова във вашите деца, че ги държите далече от компютрите и от изкушенията на нашето съвремие. С родители като вас нашата държава има бъдеще. Благодаря ви лично от мое име.
Ако ви е харесало видеото, ударете един лайк и се абонирайте за канала ми, по този начин вие страшно много ще ме подкрепите. Искрено се надявам да ви е харесало първото ми видео. Благодаря!